Виждаме ли се на екраните? И така, хора, аз съм Gamer 2.3. Днеска се снимам на Fortnite. Този път сложих една музичка, за да е по-приятно. Да е. Вайпваме ли си? Днеска ще бъде супер як клип. Челенджът е, когато убием човек, сменяме лутът с него. Това ще е един от най-яките ми видеа. Аз никога не съм очаквал, че ще ми е яко в играта. Аз още нямам такива скинове. Епик, моля ви се. Виждал съм преди другите ютубъри, че така става. Вие сте уникални обаче. Комюнитито ми сега е добро. 9 абоната, кой ти ги дава? Искам днеска да снимам точно на Fortnite Battle Royale, защото модовете не са ми толкова забавни. И така, първо съм тук. Както ви казвах, аз гледах велите се видеа, доста се зле. Доста яка музичка. И за щастие, тя не е копирайт. Точно гледах. Защото котето гледа това видео. Котето е аниме фен, я помолих да ми каза някоя музика, която не е копирайт. За това видео, какво правиш? Пил! Да го учени, се тая. Здравей, Дедпул. Стая с Дед наистина. Абонирал ли си се за канала? Не ли? Пил! Ако не искате да сте към Дедпул, се абонирайте за канала. С камбанката. Не забравяйте други такива клипове. Така. И днеска трябва да бъде як клип. Моля ви, абонирайте за канала. Най-милото комюнити няма как да е тук. И виждам, че доста от вас не ви гледат канала, само са се абонирали. Защото те са натисали камбанката. И трябва да стигнем 1000 абоната, за да си пуснем мърц с котето геймър. Доста ютубъри са си направили специални сайтове. Но обаче ние бъдем доста по-различни. Ние с котето искаме този канал да стигне доста повече. Който не иска да снима вече в нейния, така че сори хора. Котето не иска да снима в нейния канал. Така. Този човек там ще го убия. Здравей, какво правиш? Това правиш. Първи кил! Хора, там чува стрелялде. Но Епик вече трябва да си направят нещо по-яко за играта. Доста тъжно. Епик, поправете си играта. Искам да бъде вайп. Всичко да бъде вайп вече. Опа, здравей, човече! Здравей! И да, най-новото ми видео състои в сегрески. Дори аз се говорих това, което беше във видеото, което е малко скрипи. YouTube явно понякога си качва нещата както си иска. Нещо е правилно, нали съм казал тогава. И така плувам. Аз много обичам да снимам, но питайте да искате ли да снимам и на някои други игри, освен Fortnite. Което ще е много рядко, но обаче да се случва това. Така, тук има 2 човека, един не умря, но не от мен, затова другия съм от моста. Трети човек. Така. Здравей, трети човече. Какво правиш? Искаш ли някоя помпа? Така. Аз не мога да триксотвам. Тук сте много! Така. Много трудно играя. Така. Забравих си предизвикателството, извинявайте. Това видео обаче ще е много трудно. И дълго, не?
И то път сте малко повече от 15 минути. Спокойно YouTube. Скоро си показваме лицата. Няма да направите проблем за това, където сме направили така. Тук имаме мисийки, които няма да направя сигурно с този сезон. Имаме супер яка кирка. И когато успея да стигна 1000 на моната, се казвам ProGamer 2.3, защото тогава наистина съм си ProGamer. Защото сте уникални хора, които сте ми гледат така с удоволствие, а не и така просто да са ми дали шанс. Аз дам шанс на повечето ютубъри, които не са лоши и които псуват комюнитито си. Защото бях попадал на доста такива ютубъри, няма да ви казвам кои са, но бат се доста попадал на такива. И аз си викам, докъде стигаха хората, че да си псуват комюнитито. Така, тук имаме човек, здравей, ти има си комюнити. Аз не стига. Много иска да попадна на някой ютубър. И да стана някакси добър в играта. Нищо, че няма как. Ако спадна с абонатите и стана по-малко от сега, колкото и да се казвам Noob 2.3. Да, хора, вие можете да ми засипете канала. И ако така стане, считайте вече канал ми, че няма да се снима в него. И котето тогава си му се убие, че едва ме накара да си направя канал и си го махнал заради хейтъри. Аз мразя хейтъри, затова моля ви, не бъдете хейтъри. Хелп. Без хейт. Да няма хейтове. Тормознат ютубърите. В принцип, никой не иска да е тормозен в ютуб. Тук няма хора. И хастаг без хейт. Че да няма толкова хейтъри. Надявам се. И това път си помня челенджа. Така. Аз имам идеи за много челенджи за напред. Опа, здравей! Не ми казва... То бе с помпа, хора. Няма се как да го убия. То бе се лампъмпър. Но наистина, ако искате други игри, трябва да написате. А коя? Защото аз съм един нуб в Fortnite, който дори няма да стане про. Така си мисля, защото аз никога не съм бил толкова готин. И ще спра да си мисля, че ще стана известен. Ето го Battle Pass между другото, уникален е. Аз не харча пари в играта, защото съм ютубър. Доста ютубъри харчат пари в играта, но не мисля, че е уникално. И така, вайп музичката си продължава, между другото аз си вайпвам, хора. Написете долу в коментарите, вие вайпвате ли си. И ако стигнем толкова абонати, ще помоля Epic да ми пратят V-Bucks и ще направя раздаване. Ако стигнем обаче 100 абоната до края на годината, защото става 365 дни до Коледа, нямам търпение направо. И котето иска да направи хороскоп, ама още чакам да разбера как се го направи с уст. Така. Ей, човек. Има супер яки скопове обаче. Знам, че има помпи с скопове, но хора, хайде абонаментите са малко повече. Тук има бос, аз не мога да спия. Аз съм пълен нуб. Дори съм по-нуб от нубата нуб. Често ви казвам. Няма как да се сбия. Стримове още не мога да правя. Това ще ми е клипче, което ще е все едно като стрим. Това видео ще е по-дълго от обикновено, защото трябва да е стрим видео. Можете да го видите когато го кача. И вече хора, извинявайте, че в четвъртък качих и как ще сте си в четвъртък. Аз ще си друга идеална идея.
да снимам в петък в 8 часа. Просто сега снимам в петък по-рано, защото трябва комюнити да има. Така, тук има скин специален. Така, 24. Ей, къде бягаш, бе? Миско! Ах, да, Миско. Така. Давай. Не, няма да си ви спомпи. Няма така да става, както миналата игра. Една импулс граната. Тук отивам. Паднах на най-силното оръжие в играта. Това на хедшот бие 87 демидж. Естествено лилавия. Няма как да взема SMG-то, поне че това е най-силното оръжие. Има и aimbot във Fortnite. Сега 100 пистолет е най-рядкия в играта. Аз ни вайпвам супер много. Днеска как направих Victory Royale се чуда. Да. Трябва да убия човек. Той няма лучи, продължавам със своя. Играта има пълен нуб да играта съм аз. Защото това е стрим, мисля да прави доста повече неща. И котето би трябвало да лайкате това видео. Тук има някакви неща, които бих скипнал. Котето е супер добър ютубър. Тук съм на някакъв концерт. С тук да какво се прави? Не знам. Мисля по-късно да поиграем и да Rocket League и да направим някакви студии да става в Lego Fortnite. Какво сте казвате? Това няма да е едно нещо. Все пак това ще е видео и то ще е супер дълго. И за малко каналите ще се прехвърлят, защото котето иска се да ви казва нещо доста преди този клип и реших да направя нещо. И да, тук стои пранк, так няма да ви давам котето, тя ще го качи в канала, ако иска да казва нещо. И само ще ви казвам, абонирайте се за котето, тя буквално явно вече ще ви е най-добра приятелка. Защото тя ми помогна за създаването на Gamer 2.3. Да, всички няма как да се абонират пак за котето. Преди имахме с най-свободата. Пак съществуваме, хора! Мислите, сте си изтрили канала. Пак имаме този миналия канал, но просто си го прехвърлихме. Този път YouTube да са стендри към нас. И YouTube можете ли да връщате абонатите на хората? Не знам. Тия хора, които са ни били абонати, и трябва още да харесват канала. Искам да разбера кои са моите 9 абоната. Напишете долу в коментарите кои сте, моля ви. Ако гледате това видео, стрим видеото ми. Почти сме стигнали края по принцип за това. Но, както казах, това ще е по-дълго. Казах го 300 000 пъти във видеото, но това няма значение. Така. Значи има той Питър в играта, си съм гледал тази анимация. Мисля, че има Demon Slayer в Fortnite. Гледал съм първи и втори сезон на Demon Slayer. Мисля, че ми е време да гледам трети, но не знам как. Не знам как да го открия. Да. И ако искате, може да снимаме на Fortnite. Мисля, че снимаме на Fortnite. Излизах пред Minecraft. Може да снимаме и на Roblox, всякакви неща. И ако помните, доста минали видеа, се казах Gamer 2.3. Винаги. Дойде ми идеята за канала. Ей, така от нищото. Което е супер готино. Аз си вайпвам. И го казах днеска 300 пъти. Да. Ако някой ми харесва канала и е нов абонат, да не забравя да се абонира за повечето мои видеа. Не ви кажете, че пак ще умра. Не. Не ви казвайте, че пак ме убива. Хора, мисля, че е време да влизаме в Rocket League. Какво ще казвате? Предизвикателството ми за Rocket League е специална скин. Да, има скин за Rocket League, който се спечели.
Аз нямам много яка кола. И най-странният евент сега е фестивал концерта. Така Rocket League му викам. Много ми харесва тази музичка, вайпвам си. Така. Ако чувате музичката и вие, ето го скинът, който трябва да спечеля. Мисля, че вече трябва да го видите. И трябва да се абонирате. Вече аз отивам на Rocket League, да се брои. И ако някой обича да си геймва и да прави нещо яко, може да гледате канала ми. Как се прави на тъп и нуп, какъвто съм. Ама това е друго значение. Така, моята количка е червена в Rocket League. Напред! Аде! Аз съм геймъра! Направих превъртане! Абонирайте се! Оставете един лайк за това, че направих превъртане! Така. 9-то място. Трябва да спечеля тук скин, иначе стрима сте по-дълъг, отколкото всеки стрима в света. Така. Пак направих превъртане, което явно е супер лесно. Отново! Аре, бе, количко! Айде, геймър! Силата на геймър! Крути! Епик, може да правите мой скин. Нахален съм вече, според мен. Който е фен на канала ми, трябва да е фен. Не съм просто такъв геймър без фенове. Какъвто съм. Да, без фенове съм. Какво? Аз си идах играта. Как се е от тук? Ехо. Така. Мисля, че бъгах играта. Предизвикателството за Rocket League го прескачаме директно. Трябва да се от първата игра, да не става нищо. И повече 17 минути, вау! Така, влизаме в Lego Fortnite, който сървърът ми е Creative сървър, защото ви казват, че сте строим някакви луди неща. Тук има някакъв Spider-Man. Така. Мисля да ви показва всичко там. Защото ме мърди да строя големи късти. Да. И тук разгадавах някакви митове. Как се прави кола. И тук мисля да се правя ракета. Вау. Сякаш го казах в началото на видеото. Не съм ли забавен, хора? Иначе, моята любима английска песен за жалост няма как да има в Fortnite. В принцип е Believer, но поне за Epic не се разбират явно с човекът. Няма да го направят. И да, последния път бях в пещера. И ще изядоха месо. Ще ви покажа най-силните NPC-та срещу мене. Първо аз ще си взема меч, за да мога да се бия с тях. И така ще взема 10 NPC-та срещу мен. Още ли ме стрелят, не? Това са 9. Хора, Lego Fortnite се е бъгнала. Ще направим много неща този клип, не се отчаивайте. Няма да е само това. Така, мисля да взема и един нормален вълк, който бих колан тапнала, ама това няма значение. Така, първо 10-те. Така, да видим дали аз се успея да убия и един. Така, спавам всички, взимам си меча.
Атака! Вероятно атакувам. О, тя са силни, както и аз. Аз взех лила, защото не оцеля как да се бия с тях. Така, бих ги. Някой. Така. Вече нямате енергия ли? Така. Почти ги убих. Ей! Така. Колко убих? Ще видя по вечовете. Така. Да видим мечовете. 9-те. О, да, ето го 10-я. Къде си, бе? Здравей! Няма как да следва при теб, били слезнал. Благодаря. Чакайте, аз съм на малко. Това трябва да е последния, който съм убил. Така. Мисля да убия и вълкът сега. Да, вече убих вълка. И сте хвърля целия лут. Тука. И мисля след да излезна от пестерата и да се сбия срещу един брут. И мисля да се направя поредица на Лего Fortnite. Да, трябва да ме убие 10, защото аз забрах откъде влезнах. Тук ще сложа един брут да ме убие. И аз ще бия с него, за да съм луп. Така. Ей, брут! Бий с мен! Представете си аз да го бия отблизо. Така. Убий го. Почти го убих явно. Или той почти го уби. Да, той почти го уби. Да, той го уби мен. Респаун. Моето село е супер нубърско. Да, знам. С така ти си нуб. Ето всички лете ми приятели. Тук няма никой, аз исках да си взема още малко. Вилиджът ми е на макс. Ето, 10 левел съм. Така. Се отдалеца, че не искам да им направя нещо на моите. Така. Музичката е вайб, само че тя малко бъгва. Но това не ми пречи да снимам. Така, тук има легло. Която и на него няма никой. Колко удобно. Лети. Да, трябва да се хилна между другото. Защото борбата с брутът ще си е трудна. Ще взема една пица. Защото това ще ми единствения хил. Ще си взема и мечове и такива глупости, ще се оборудвам. Защото брутът си е най-трудния за убиване. Ще взема първо брутът, за да знам колко място ми трябва. Така. Взимам брута. И да се оборудвам. Взимам томец. Взимам и това. И почвам да вземам стрели. Така. Супер много стрели. И малко динамити. Така, взех и динамитите. Пускам боса. Взимам. Трябва малко да го попия с меца. Опа! Айде усети ми меца. Така. И... ей! Ето те и две. Гръмни. Така, ще ти хвърля малко повече. Опа, мислях. Ей, да ти. Дай силния брут го бия. Не. Опа, много ме бие. Къв. Гръмни. 2
пистолета. Трябва да го убия. И аз ще дам. Докато той се опитва да ме отчели, мисля да си взема храна. Той ме отчели. На половин сърце съм. Вече няма да ме отчели. Само да ме убие. Така. Взимам тази каса. Защото той ще успее да ме убие. Като съм на малко кръв. Какво очаквате? Да успея... Той дори се хилнах на макс. Се взема пица. Това е най-добрият хил в играта. Аз съм на максимум кръв. Още съм. Така. Стрелям! Ха! Това е най-силният брут. Убий ме, ако можеш. Защо го казах, ще ме убие? Ти си с геймъра! Да те оцелих. Ама това е друг въпрос. Опа! Къде ми стреля, бе? Ти няма да може да ме убиеш, където ми стреля. Така. Чудовище такова. Праисторическо животно. Аре, бегай! Кус! Трябва да се отдалеч. Той ще я убие. Не! Спява с... Така, къс! Така ще опит дърво. Не! Къс! Не! Да успях, аха. Така оцелих го. Това са най-силните айтеми в играта. Така. Така. Така нареждам. Трябва да го убия накрая. Така. Добре. Явно той ме уби. Той мен ме уби. Няма да се спра. Трябва да се науча къде е брута. Виждам спална. Мало да, трябва първо се наям. Да си взема пица. Доста. Толкова ще ми стигне. Ще ям това селянина, не успях да го убия. Така. Аз защо съм далеч, че брута да не ме види. И брута е жив. Дано, че да го убия. Избегал е. Гаден брут. Той ме уби и избяга. Абе, по-добре е избягал. Няма първо се бие срещу нормалния брут. Да. Взема първия брут, който е рер брута. Хора, казете, че съм пълен нуб. Само за това. Вече се спомнете нуб си. Значи никой да не гледа това видео. Така. Така. Той е... Половин сърце ли? Той е най-лесен. Така, стреля. Взимам си всичко. Така. Това
Хайде, стрелой! Хайде, хора, да трябва да бием този брут. Така, стрелой. Стрелям. Трябва да си взема стит. Пълен нуб съм. Аз не мога да се бия. Той ми бие по сърце. Способ. Аз съм пълен нуб, а той е по-голям нуб от мен. Ей! Почакай да си сложи този нуб. Ей! Така, стрелям! Те го убия! Така! Така, той не ме уби! Не! Стреляй го! Би! Те го убия! Я! Здрасти, грати! Оп! Така, ето ти следващото. Така. Така, почти го убих! Да! Така. И ще изметна всичко от инвентара ми. Успяхме да убием брута, хора! Кажете, че съм про. Моля ви. Мисля, че убих първия бос. Така, с глайдера спасява ли те? Да. И сега мисля да направим ракета. Мисля, че това бях показал, че ще направим още доста по-рано. Ще направим ракета, хора. Така. Дявам предвид ракета за излитане в космоса. Ракета. С която ние да летиме. Ще ги съединя тия. Така. Това е малко по-малко, отколкото трябва да се да бъде. Но ще ги съединя. Така. Отивам към предмети. И... да, хора, басът е голям. Ще взема ето тия оградица да се съединяват. Така. Всичко се счупи. Не без по план. Да, отначало започвам ракетата ми. Точно. Така. Така. Това ще трябва да го избутам по някакъв начин. Това ще трябва да го избутам. Хора, някак да стане. Явно така сте. Така. Следва да си сложа масичката, върху която да работя за плановете за канала ми. Естествено трябва да е нещо яко, което да не е тъпо. Така. Тук няма да има честове. Аз си спомням къде бяха тия малките оградки. Тук има някакви почви. Супер яка игра е. Хора, малко глупаво го направих. Приемете, че има масичка. Тук ще има знакът на Gamer 2.3. Така. Няма да е лапичка. Няма го това, което е тук. Така че... номер 1.
Флаг номер 1 е това, който не се е развявал. 100. Трябва доста стъкленица. Трябва да ги направя, но не мога. Аз съм пълен науп. Така. Един голям балон. За да работи това, което трябва да стане. Не трябва да така да стане, хора. Там. И се счупи това. Колко удобно. Така. Трябва някак си да полети съвсем леко. Така. Искате ли да направя балон сгоре с въздух? Така. Това трябва да отиде надолу. Така. Сакай балон. Така, 1, 2, 3, 4. Видите, че не е симетрично. Така. Ще взема нещо за бомбардиране. Тук се сложа едно TNT само да не гръмна нас. Защото аз съм нуб. Представи си, сега се убия. Така, слагам и този балон. TNT-тата паднаха. Зле. Този балон го махам. Слагам пак TNT-та. Летящи TNT-та. Пак паднаха. Няма ли от TNT-та? Така. Не става това, което трябва да се стане. Май го разбуди. Тя си TNT-та. Виждали ли сте такова нещо? Летя си TNT-та. И да, умрях. Разпамвам се. И хора, мисля това да е от днесния стрим. Дано да ви е харесал. И от мен е цяло. Пожелавам ви да ви е хубава тази година, която си останах из вас четвърта, просто не ви го пожелах при новия ми клип. И за следващото видео бъдете здрави!